Добър ден, колеги, деятели на леката атлетика, известни треньори. Искам да ви приветствам на пресконференцията на президента на Европейската федерация по лека атлетика, господин Добромир Карамаринов. Пресконференция, първа, която дава в България след преизбирането му на този най-висок пост за наш ръководител в международен мащаб. И пресконференция, свързана с награждаване на наши известни деятели, треньори, свързани с, пряко свързани с леката атлетика. Тук у мен на масата са Александър Вангелов, който, предполагам, всички знаете, официалният статистик на Българската федерация по лека атлетика, и известният наш треньор Христо Гергов, но да не се бавиме, давам думата на Добромир Карамаринов. Пламене, благодаря ти. Благодаря и на вас, че уважихте преди всичко тези двама великани в нашия спорт. Естествено, че няма незаменими хора, но има хора, без които трудно може да си представиш попрището, в което те работят. Ще започна с по-млади от тях, с Александър Вангелов. Няма да говоря много, защото ако говоря много, се страхувам, че ще кажа нещо, ще изпусна много. Затова съвсем кратко. Както казах, трудно бих могъл да си представя статистиката на българската, не само на българската. На балканската, регионалната атлетика, без статистик като Александър Вангелов. Ако утре той се откаже и отиде в друго поприще, в скоби, което няма как да стане, той просто е влюбен в леката атлетика. Това е лека атлетика и Вангелов са едни и същи понятия, но ни ще бъде много затруднени в негово отсъствие. Дългогодишната му работа, все от дейността му, това, вие знаете какво означава статистик. Това е мания в добрия смисъл на думата. Ние винаги може да разчитаме на него, разчитали сме, ще разчитаме и за бъдеще. И тази му работа беше оценена от Европейската федерация по лека атлетика и той получи една от годишните награди на Европейската атлетика, която аз ще имам удоволствието да връча. И понеже тази година те са две, реших да ги връча пред вас. Хората, които са пред вас, заслужават най-малкото, заслужават това да бъде връчено пред обществото, пред нашата атлетическа общност. Човека, който е до мен е отдясно, е големият треньор Христо Гергов, който не само в България, а в много страни на Балканите и извън Балканите направи чудеса. Той има страшно много състезатели, някои от които са тук, някои от които искаха да присъстват. Съжаление, моят близък приятел Пламен Кръстев днеска пътува, затова не може да дойде, но той е един от тези състезатели и изрази наистина своето съжаление. Европейската му награда е за това, защото той направи толкова много атлети, не само в България, в много европейски страни. Името му, например, в бивша Югославия и до сега, във всички страни от бивша Югославия, и до сега буди невиждан респект. Аз съм се очудвал, когато... Да, в нашата, в атлетическата общност, като кажем България, знаете, че обикновено се свързва България с името на най-известният ни футболист, но в бивша Югославия България се свързва с Христо Гергов. Аз сами имах щастието да тренирам 2 години при него, във времето, когато бях в ЦСКА. Знаете, тогава имаше военна служба, аз се отбивах в ЦСКА и тогава Христо Гергов беше мой треньор. И не съм го запомнил само с неговия голям професионализъм, а най-вече с това, че той със всяка своя дума изграждаше характери, който, разбира се, можеше да чува. Не всеки, но голяма част от лично от моя характер, това казвам, лично качество, са изградени благодарение на него. И той даже не знае. Което всъщност е хубавото, защото когато човек прави добро, той не усеща това нещо. Но тези 2 години бяха наистина от голямо значение за моето развитие.
Аз съм му благодарен, но тази награда не е за това, че аз съм тренирал при него, за безкрайно многото шампиони от най-високо. Не искам да ги изброявам. Част от тях са тук, защото 100% ще пропусна някой. А много е лошо, когато се пропусне някое име. Така че от мен това... След няколко години, правя 50 години, откакто съм стъпил на националния световен над вас. На 27 май 79 година, народна младеж, международна турнир, тогава на 13 години. И за пръв път видях и татамата, чисто новата татама от истина на стадиона Силевски, от тогава изменяха 50 години. Предишната година, 72-та, се запамних. По царицата на спортовете, след веки големите успехи на българските неколачатки, на Олимпиадата в Мюнхен. От тогава до сега, без прекъсване, нито един ден не пропускам, без да се интересувам и да се запознавам с всички новости и новини, събития около леката атлетика. Бях и активен състезател на скок дължина, не толкова добър, но все пак с първия разряд, във времето, когато първият 8 в България бяха над 7,40, имаше по 3 човека в едно състезание, които скачаха над 8 метра. През 1986 година ме приеха в Международната асоциация на статистиците по лека атлетика, една световна организация, която обединява всички мои колеги, които се занимават със статистика. И през 1993-1994 вече станах и официален статистик на Българска федерация лека атлетика. Повече от 40 години активно се занимавам с изготвянето на ранглистите на България, не само на България. От 1984 година съм и осведомител на повечето от състезанията в България, преди в София. Успях да издам и 3 статистически справочника. Ранглисти на българските лекоатлети, български шампиони и ранглисти по години и третата книга беше през 2011 година, а през 2014 се опитах да обединя всички най-значими събития от историята на българската лека атлетика и издадох четвъртата си книга Български атлетически хроники, да се надяваме да не е последната. До година ми предстои един знаменателен юбилей на българската лека атлетика, 100 години от създаването, 1924 година. Така че надявам се подобаващо да отбележим този празник на родната атлетика. Друго какво да кажа. Атлетиката и статистиката е страст за мен, посвещение и отдаденост, защото тя не е трудна за изготвяне, не е трудна за вършене, но изисква много търпение и отдаденост най-вече, отдаденост, защото без любов това нещо няма как да стане. Понякога човек го описва, но трябва да следва всичко ново, всичко и да актуализира непрекъснато данните. Уважаеми журналисти, колеги, приятели, уважаеми господин президент, най-напред искам да ви благодаря за времето и вниманието, което отделихте за това мило за мен тържество. По повод на кръга годишнина и на някои резултати. Годишните кръгли са две. Едната е възрастовата, а другата е 50 години. Имам треньорска практика тази година. Далечната 73-та година приключих кариерата и веднага станах треньор. Такава беше съдбата или моите амбиции, или моите възможности. 76-та година на Олимпиадата в Монтреал бях най-младият треньор. С Янко Братанов отидехме, той стана шести на Олимпиадата на 400 с препятствия, беше доста
сериозна конкуренция, начало с Едвин Мозес и така нататък. И след това вече живота тръгна по един и хубав, и славен, и трънлив път. Да, много треньори пожелавам да го извърват. Някои са стигнали по-голяма висоти от мене, такъв е живота. Аз съм се трудил много. Ние, колегата Вангел каза за далечната, преди 50 години, а ние тогава преди нея бягахме на битум на стадион Васил Левски и краката те изтръпваха като свършваше, защото той поисъкна малко и стана асфалт. Даже я съм бил. И минахме тези всички тежки времена, леката атлетика още от Мюнхен имаше голями резултати, но след това дойде една генерация от треньори, млади треньори, амбициозни, с покойния Николай Антонов, Бог да го прости, и с много други, както каза и президента, да не ги изброявам, защото ще изпусна някой. Но тогава бяха едни бурни години, в които ние имахме много семинари, много лагери, много контакти с треньори от целия свят и направихме, по моя преценка, една доста голяма крачка напред в развитието на този основен спорт. Имало и преди това много добри спринтьори в лицето на Михаил Бачваров, на Ангел Колев, на Живко Трайков. Но след това дойдоха също много добри спринтьори и спринтьорки, като Анелия Нунева, като Динка Загорчева, която безкрайно благодаря, че намери време и сили да дойде да върши това тържество, и много, много, много други. Бяха такива години. След това живота така се разви, че идах и на широкия път, не бяха комерциални условия. Подчертавам го, просто така се случи. Но амбицията си остана и мисля, че направих доста добри резултати. В моите години, като се обърна назад и погледна, виждам един път, мога да кажа и трънлив, и асфалтиран, и всякак с много радости, с много тъга, с много постижения, с доста разочарования, но такъв е живота и такъв е и треньорския живот. Какво друго да кажа? Благодаря безкрайно на всички състезатели, колеги, приятели, ръководители, с които съм имал контакти, които ми дадаха възможност, благодарение на тях, на съдбата и на Бог, да обиколам много държави, да направя много приятелства, да тренирам много хора. И съгласен съм с господин президента, че аз също го оценявам това. Не е верно, че не разбирам. В моята работа съм се стремял, освен добри резултати да направя, да изграда и някои основни човешки качества, които да помогнат на тези възпитаници по-напред в живота. И мисля, че в немалка степен съм успял. Съгласен съм също и с това, че който иска, може да чуе. Който не иска, нищо не помага. И колкото и мъдри слова да му кажеш. Но за моя голяма радост, по-голяма част от тези възпитаници са днеска много успешни хора в своята професия, в живота, и това ме радва много. Какво друго да ви кажа? Много приказки мисля, че не са нужни повече. Искам да ви пожелая здраве, амбиция във вашия творчески път напред, в вашето поприще, и като дойдете в моите години, дай Боже, и много повече да имате, като се обърнете назад и погледнете, да кажете, за много малко мога да съжалявам. Това е много важно да го направите, да се чувствате удовлетворени от работата и от живота. Бързо се навива, ето, свидетел съм. Не предполагам, че толкова бързо ще стигна тези неща, но поне съм спринтьор, сигурно за това по-лесно ми стана. Спринтьор, препятствия ми си бяхме на 400 с препятствия. Една хубава дисциплина. Желая и също така, ако може нашата атлетика да направи още по-добри резултати, да се развие повече, защото смятам, че този спорт, имах удоволствие да помогне в други спортове и знам какво е значението на нашия спорт. Хубаво е да се популяризира, хубаво е да има основа, която да даде възможност да се развиват по-добре и останалите спортове. Има много място атлетиката в съвременния световен спорт. Не е случайно, че дори и с нощи гледах матча и казвам, по-добре сме подготвени физически. Не решава само физиката, но значението е много голямо.